Вечный владыко, Господи, който творил човека по свой образ и подобие, и си му дал възможно живот вечен, после като Отцът чрез греха си го презрял, а си родил чрез човечението на Христа, Твоего спасението на света, сам ти прими царството за свои създания, като посетиш ума и за просвета на Евангелието ти, привържи към живота им светъл ангел, който да ги избави от всеки завет, от лошо срещу плодъчки демон, лошо и тях всеки лошо нечист, който си се загнезда в сърцето им, изгони от тях всеки лошо нечиство, който се загнезда в сърцето им, Бог на заблуда, Бог на лошота, Бог на възложение и всяко корискономие, Бог на лъжа и всяка нечистота, която се беше помълчавани от дявола. Сега ще върнем се назад. Не се върнете всички, аз ще опитам. Отричате се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките разходи. Отричате се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордост. Отричате се от сатаната, от всичките му дела и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Сега пак по същия начин. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. И вярваш в Него. Вярваш в Него като Отца и Бог. Вярвам в Отца и Бог. А сега почти силно не знае твоята християнца. Какво ще вярва? Вярвам в един Бог Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощение на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Това е силна вярка, който трябва да знае, че твоите християнци, като станат християни, да вярват и да знаят какво ще вярват. Благословено е царството на Отца и Сина и Святого Духа, сега и винаги во веки веков. Амин. Смир Господу да се помоли, Господи помилуй. За мира свиша и за спасението на нашите души, Господу да се помолим. За мира на целия свят, за благосъстоянието на
сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от незловите създанието ти, защото призова чудното, славно и страшно за враговете Твое име, Господи, да се прошат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се прошат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се прошат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Богом, алилуя, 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 алилуя. Дайте на столче оттам и да стоите на столче. Аз съм. Какви снимки ме